Скъпи братя и сестри, днес отново е време за молитва. Днес продължаваме със следващия откъс от 119-я псалм, който започнахме да четем в началото на тази седмица. Стихове от 25 до 32. Душата ми прилепва към пръста, съживи ме според словото си, изявих пътищата си и ти си ме послушал. Научи ме на наредбите си, направи ме да разбирам пътя на твоите правила, така да размишлявам за Твоите чудесни дела. Душата ми се топи от тега. Укрепи ме според Словото си. Отдалечи от мен пътя на лъжата и благоволи да ми дадеш да съблюдавам закона Ти. Пътя на истината избрах. Твоите постановления поставих пред себе си. Прилепих се към Твоите свидетелства. Господи, да не ме посрамиш. Ще тичам по пътя на Твоите заповеди, когато разшириш сърцето ми. Амин. Ще чуем още един откъс от книгата Псалми, Псалм 16, стихове от 5 до 11. Господ е дела на наследството ми и на чашата ми. Ти поддържаш това, което ми се е паднало. За мен дела падна на приятни места, да получих прекрасно наследство. Ще благославям Господа, който ме е вразумил. Също и през нощта ме учи сърцето ми. Винаги слагам Господа пред себе си, понеже Той е отдясно ми, аз няма да се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и се развесели душата ми. Още и плътта ми ще пребивава в увереност, защото няма да оставиш душата ми в преизподнята, нито ще допуснеш човека, в когото си благоволил да види изтление. Ще ми изявиш пъти на живота. Пред Твоето право присъствие има пълнота от радост. Отдясно на Теб винаги веселие. Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден. Четвъртък, 22 април. Винаги съм обичала молитвени лабиринти, пише авторката на днешното размишление. Спокойното следване на пътя и насочването на мисълта ми помагат да се настроя за разговор с Бога. През годините тези лабиринти не спират да ми харесват. Никога не знаеш точно как или кога ще стигнеш до центъра, но се доверяваш и просто следваш пътя. Ако излезеш от него или не проследиш завоите, няма как да стигнеш. Трябва внимателно да следиш и да крачиш с доверие. Притчи 3 глава 5 стих ни казва да се доверяваме на Бога, а не на себе си. Животът е като лабиринт. Бог иска да следваме пътя без да търсим преки пътища или да правим глупави грешки. Понякога не знаем на къде ни води и как ще стигнем там, но можем да сме сигурни, че Бог ще ни преведе през целия път. Боже, благодарим Ти, че ни водиш по пътя на живота. Помагай ни да останем на правия път и да го следваме вярно. Амин. А мисълта за да ни е, Бог ни посочва пътя и иска да го следваме. Нека се помолим. Господи Боже наш, Ти знаеш колко често ние вървим по свои собствени пътища и се опитваме да убедим себе си, че това е истинският път, по който трябва да вървим, че това е пътя, по който Ти ни водиш. Истината е, че понякога нашите интереси ни заслепяват и ние търсим тяхното удовлетворяване, а не Твоята воля в живота си. Затова помогни ни да видим ясно своите грешки. Помогни ни да разберем тогава, когато се отклоняваме от Твоя път. Помогни ни да разберем кога започваме да се самозаблуждаваме за своите истински цели. Помогни ни, Господи, отново да видим Твоя път и ни дай сили да го следваме. Молим се да ни закрилиш и да ни пазиш от всяко зло и през този ден. Молим се да бъде с нас, за да можем да виждаме всички възможности, които ни даваш, за да бъдем верни настойници на Твоето Евангелие. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.